Здравейте! Продължаваме с нашата поредица чуждестранни мистерии и загадки и ако случайно сте пропуснали мистериите ни от България, може да ги видите горе вдясно. А сега ще ви разкажем поредната страховита история, този път за една от най-известните прокълнати кукли в цял свят. Но преди да започнем, искаме да благодарим на Тони Странчев за прекрасната идея и също така, ако ви харесва това, което правим, абонирайте се за канала ни, тъй като така ще ни мотивирате да правим все по-хубави и по-хубави видеа. И преди да сме упрекнати защо правим клип относно тази тема, тъй като много сред вас хората искаха да направим именно точно тази тема и да си кажем нашата гледна точка, да се опитаме да намерим друга информация, дано да сме успели. Така че всеки има право да направи това, което иска. Надяваме се все пак нещо по-ново да научите. И само набързо да припомним, имаме код Funbusters за 10% отстъпка за книгата Изгряващи изобретения и иновации. Също така, като поръчате книгата, ще получите подарък – стикер от нас. И нека да започваме. Ще ви разкажем за една парцалена кукла, чиято история е обиколила целия свят. Дори покрай нея са направени няколко филма от поредицата Заклинанието. Откъде идва куклата? Една жена я е закупила още през 70-те години. Замесени са дори и паранормалните изследователи Ети Лорейн Лорън, за които също имаме клип. Ако сте го пропуснали, горе вдясно. А пък ако сте гледали филмите за куклата убиец Чъки, вероятно двете кукли ще са ви почти еднакви. Но каква част от историята за Анабел е реална? Дали тя е обсебена от някакъв зъл дух кукла или е просто измислица, за да плаши хем малки, хем големи? Сега ще се опитаме да разберем. В момента куклата е под ключ в една стъклена витрина, която пред нея има текст с буквите "Не отваряй". Тази витрина се намира в музей на окултизма, който е създаден от Ети Лорейн Лорън. За повечето посетители на музея, Анабел е една просто обикновена кукла, която е произведена в средата на 20 век, а за други е нещо доста повече. Двете кукли много си приличат, въпреки че тази, която е от филма, която предполагам почти всички знаем, е с порцеланово лице и доста реалистична. Другата, обаче, която е от плат, е още по-ужасяваща. Оригиналната кукла с нейните заближителности и черти, като косата, триъгълния оранжев нос, очите, леката усмивка, като цяло доста ми напомнят на една кукла, която имах като малка, а тя ми е още от много години. Въпросът е, че не мога да я намеря, иначе ще ви я покажа с удоволствие. Доста се приличат. Явно тогава наистина куклите са правили по един и същи начин. Вие имате ли такава кукла във вас? И ако имате, ще ни е много интересно да ни изпратите снимка на нея. Според Ети Лорейн Лорън, тази кукла е причинила една смърт, няколко случая, които са били хората близко до смъртта и поредица от всякакви безумни паранормални събития в продължение на 30 години. Твърди се, че първата история за Анабел е разказана на семейство Лорън от две млади момичета, като тази история е преразказвана доста пъти напред в годините. Анабел е била подарък на млада медицинска сестра на име Дона от нейната майка по случай 28-ми рожден ден. Тя доста се развълнувала от подаръка и решила да го прибере в апартамента си, който споделяла с друга медицинска сестра на име Анджи. Отначало куклата била отличен аксесуар за нейния апартамент, но в последствие те започнали да стават свидетели на някои доста странни явления. Като например, че куклата сама се движила из апартамента, намирали на най-различни места, намирали най-различни бележки, на които било написано "Помощ". Жените смятат, че бележките са написани на хартия за печене, която дори нямали в дома си. Според разказите на любители на зловещи истории, девойките дори станали свидетели на това как куклата седяла изправена. Страховито, нали? Вие как бихте реагирали, ако любимата ви кукла от детството седи пред вас изправена, държейки нож? Освен това, приятеля на Анджи, известен по-скоро като Ло, станал свидетел на някои доста странни шумове в апартамента. След като проверил целият дом, той не намерил нищо необичайно. В крайна сметка обаче видял куклата да лежи на пода. Други версии на историята дори разказват, че е бил нападнат от нея. Той усетил пареща болка на гърдите си и открил, че има следи от ногти. 2 дни по-късно те изчезнали.
След случката с Лу, двете млади жени много се изплашили и дори поканили медиум, който да им помогне с разрешаването на този паранормален случай. Медиумът провел сеанс и казал на жените, че куклата е обитавана от духа на починалата 7-годишна Анабел Хигинс. Нейното тяло е било намерено години по-рано на мястото, където е построена жилищната им сграда. Медиумът твърдял, че духът е добронамерен и просто искал да бъде обичан и обгрижван. Съобщава се, че двете медицински сестри от съжаление се съгласяват призрака да заживее постоянно в куклата. Местният свещеник посъветвал момичетата да отидат при Ети Лорейн Уорън. Те тогава били доста известни. Обаче версията на двете се разминавала с тази на медиума. Според паранормалните изследователи, в куклата се е вселил дух, който иска да вземе живота на медицинската сестра и приятелката й. А как става това? Като се прави на мило, търси съжаление, за да може да ги премами. А единственото, което иска куклата, е да вземе духа на някой човек, а именно който се е набелязал. Двете момичета. Уорън веднага набелязала фактите, които вижда в куклата, като например местенето, движенето наляво-надясно, писането върху хартията за печене и нараняването на Лу. Все пак аз още от първото щях да си кажа, тази кукла е обсебена. След което паранормалните изследователи решили да направят екзорсизъм. Той обаче не помогнал. Затова те взели куклата заедно с себе си, за да един вид да изучат и ако може това демонично обладаване да приключи. Те забелязали още по пътя, когато си ходили към дома, че се случват някакви странни неща. Завързали куклата на задната седалка с коланите, а тя започнала да се мърда. Малко по-късно колата спряла и почна да излизат проблеми по нея. През целия път тя е спирала даже няколко пъти. Затова Ед е решил да изкара от торбата си светена вода и да я напръска, за да може поне живи и здрави да се стигнат до вкъщи. Тогава проблемите изчезнали и те се прибрали безпроблемно с куклата. Щом се прибрали, те оставили куклата в офиса на Ед. Обаче на момента тя започнала да левитира, да се движи, като цяло обикновените паранормални действия, които прави една обсебена уж от дух кукла. Дори когато я заключвали извън къщата, тя сама се прибирала, намирала пътя и влизала вътре в нея. Точно като в филмите на ужасите. Тоест един вид, че обладала дом, а тя всъщност не е. А може би просто куклата иска на топло. Вие какво мислите? Семейството имали специално изработена кутия, в която да държат куклата. От стъкло и дърво. Лорейн разказва как мъже и до края на живота си казвал няколко молитви от време на време, за да държи духа заключен. Веднъж свещеник отишъл в музея на Уорън. Там той започнал да се държи грубо срещу куклата, като разправил, че тя е нищо повече от една просто обикновена кукла и не може да навреди на никого. След като си тръгнал от музея на Уорън, той им се обадил с тревожен глас. Разказал как, докато се прибирал, видял самата кукла отзад в колата му и тогава той катастрофирал. За негово щастие той не пострадал. Подобно е на това, което се е случило с семейство Уорън, когато взели куклата от Дона и нейната приятелка. Тогава семейството окончателно е решило, че Анабел има някакви демонични сили. Години по-късно друг посетител на музея отишъл пред куклата и започнал да разправя как тя била фалшива, нямала никакви демонични сили и била просто заплашене на малки и големи. След като си тръгнал обаче, заедно с неговия мотоциклет, той катастрофирал. За жалост той починал на място, но неговата приятелка оцеляла. През годините семейство Уорън продължили да разказват тези истории, но никоя от тях не била доказана. Имената на единият свещеник и мотоциклетистите никога не били разкрити. Нито Дона, нито Анджи потвърдили тяхната история. Изглежда, че всичко, което имаме, са просто думите на семейство Уорън, зад които няма никакви реални доказателства. А вие как смятате? Дали има някаква истина в тях? Въпреки че Ед и Лорейн Уорън починали, тяхното наследство било продължено от тяхната дъщеря Джуди и нейният съпруг Тони Спера. До смъртта си през 2006 година Ед смятал Спера за негово протеже и му разказвал как трябва да пази всички тези артефакти, които намирали и пазили в музея. Тези окултни предмети включвали Анабел. Спера дори предупреждавал посетителите на музея за силите на куклата. Той разказал, че тя е най-опасният предмет в музея. Разследването казва, че артефактите в окултния музей на Уорън са били предимно измамни,
позовавайки се на преувеличени разкази и истории. През август 2020 година, малко след началото на COVID-19, има слухове, че куклата е изчезнала. Обаче те са опровергани от Спера, който качил клип заедно с истинската кукла. Преди да приключим обаче, ще ви разкажем и малко интересни истории, които може би не знаете. По време на прожекцията на Анабел 3, възрастен мъж почива в залата. Според MovieWeb, това се е случило в Тайланд, където 77-годишният британец е бил на почивка. Вероятно да направи ваканцията си още по-интересна. Обаче, в края на кинопрожекцията, един друг посетител на киното го вижда как седи без да мърда. През цялото време на прожекцията никой няма представа какво се случва. И естествено, всеки си гледа филма надолу каква видимост да има. Обаче, щом са пуснали осветлението, станало ясно какво се е случило. Анабел 3 е всъщност шестия филм от поредицата Заклинанието, но не и първия филм, на който умира зрител. Малко по-рано, през 2016 година, възрастен мъж на 66 години почива докато гледа Заклинанието 2. Естествено не е ясно защо те получават инфаркт. Дали заради плашещи сцени или просто някакво съвпадение. Говори се, че прокланатата кукла била изгубена през 2016 година и двама младежи я намерили в пещера близост до Ню Йорк. Те я занесли от дома, но за съжаление малко след това станали жертва на полтергайст, след което тя е предадена в ръцете на експертите Грег и Дейна Ню Йорк. Двамата с Дейна поставили камери, които следят физическа активност. След няколко дена те забелязали, че куклата се е преместила с няколко сантиметра. Тогава двамата се стреснали и сложили куклата в специална кутия и я занесли в музея на Лоурън. А пък там един мъж започнал да плюе кръв, а на друг да му текат кървави сълзи. Тази история не ви ли звучи позната? Много се доближава до тази през 1970 година. Може би е просто за медийна изява или събиране популярност, като цяло да имат някакъв кяр от това. Но не може да твърдим нищо. Машинки, това беше края на нашия епизод. Надяваме се да ви е харесал, доста се постарахме за него и видяхме доста места за информация. На мен лично филмите за Анабел ми бяха доста страховити и като цяло поредица Заклинанието много ми харесва. Те са ми фаворити на мен. Щом на Сафи дори е харесала тази поредица, значи задължително я гледате, ако случайно сте я пропуснали. Цялата поредица Заклинанието е уникална и е наистина доста страховита, така че поправете грешката, ако не сте го кога гледали. я гледате също така. Дали е в 3 часа през нощта, че тогава комбинацията е страхотна. Така че надяваме се епизод да ви е харесал и не забравяйте да се абонирате за канала, палци нагоре, знаете каква е процедурата и без значение дали куклата е демонична, тя ще продължи да плаши малки и големи. Това беше от нас и до нови срещи! Чао, чао!